Захвана се свраката, на сврачето каката, изпече му баница, сложи я в раница, разказа му смешки, облече му дрежки, обувките върза, че сврачето бърза, да ходи с децата на пикник в гората, да тичат, да скачат, да пеят, да грачат. Изпрати го кака, замина юнака, а тя си поседна, душицата бедна. След час се изправи, запретна ръкави, забърка чорбица, изпече и пица. Купи му и шоколадче за любимото си братче. Щом завърне се юнака, вечеря вкусничка го чака. Ама че грижовна сврака, тя е най-добрата кака.